Нова конституция събира предложения онлайн. Всеки може да участва в създаването на нов основен закон или да предлага промени в съществуващата конституция. Това планират създателите на първите по рода си у нас интернет платформи, посветени на основния закон. Стефан Марков е един от десетината създатели на платформата за промени в Конституцията. Инициаторите на идеята наричат себе си конституционери. Защо конституционерите? Защото търсим връзка между революция и конституция. Ставаме свидетели на бързо развиващо се общество. Самото общество показва, че е озряло за промяна, така че може би трябва да се започне от конституцията. Идеята за онлайн платформа се зародила покрай миналогодишните дебати за подготовката на нова конституция. Аз като гражданин не съм съгласен хора, които не съм упълномощил да почват да променят конституцията. Затова създаваме платформа абсолютно демократична и отворена за всички хора. Всеки желаещ може да стане конституционер. Достатъчно е само да посети сайта и да сподели какво би променил в основния закон. Всеки един от нас влиза, прави регистрация за по-малко от минута с имейл и парола от следващата стъпка да даде предложение. Избира коя глава да е, дали да е президентска институция, Министерски съвет или някоя от другите глави на Конституцията и пише текст до 3000 символа. Онлайн платформата ще започне да работи в сряда на обяд, когато се навършват 135 години от приемането на Търновската конституция. След около година организаторите трябва да обобщят всички идеи и независимо дали законотворците ще вземат предвид предложенията, все пак да ги внесат в парламента.